Плувен интернат град Сандански. Бихте ли се представила, госпожо директор? Това е спортен интернат по плуване. Казвам се Нина Ръждева и от 3 години съм директор на спортния интернат в Сандански, а преди това още повече от 10 години съм възпитател в интерната. От 90-та година фактически имам поглед върху работата в интерната. Колко състезатели имате в момента или колко деца тренират при вас? Горе-долу. Да, когато става на въпрос за състезатели, това са само картотекираните към плувен клуб Витлен. При нас тренират деца, които и не са картотекирани. Това е разликата между двете институции. В спортния интернат има 200 деца, които тренират плуване. Това ни прави най-масовия спорт за града. Имате ли много състезатели, които побеждават на елитни състезания? Има състезатели, които са медалисти от държавни първенства, има и участници в международни състезания. За нас като институция най-важно е масовостта, а спортните постижения са най-важни за плувния клуб. Ние работим с едни и същи деца като цяло, но при нас е изключително важно това, че много деца се занимават с най-здравословния спорт, признат в световен мащаб като най-здравословен спорт, упражняват се в нещо полезно в свободното си време, нещо, което ги възпитава в екипна работа, в организираност, в дисциплинираност, което е много важно. И въз основа вече на всички тези качества, които те изграждат, някои от тях достигат до най-високите постижения на държавни първенства, като Венцислав Айдарски, Любчо Алексиев, Кристина Мунчева, които са ни най-добрите, и още 10 други деца, които взимат медали на държавни първенства. И така, аматьори, но между тях явно има и състезатели с качества да побеждават и да бъдат победители. Точно това е целта, да има много деца, които да тренират, за да могат да излезат талантите, тези с качествата и с възможностите да побеждават. Децата плуват в топла минерална вода, хубав слънчев ден в Сандански. Да им пожелаеме винаги да побеждават и да представят вашия интернат. Благодаря ви много. А вие какво ще пожелаете? Благодаря. Искам да пожелая първо на повече деца от града да дойдат и да плуват, защото не е задължително да бъдат победители в спорта. Нужно е да бъдат здрави, жизнени, да бъдат умни. Спорта плуване повишава интелекта, ще бъдат по-добри в училище и по-големите ще хващат и повече гаджета, защото ще изглеждат по-добре, когато спортуват. И така, елате тук. Красиво е и ви очаква плувен интернат град Сандански. Благодаря ви много още веднъж. Валерия Боцева, Гаринча. Още от детските си години тя беше успешен състезател по баскетбол, нападател. В момента е един успешен треньор по плуване. От 31 години. От 31 години създала не един победител в много състезания по плуване. Моя въпрос към Валерия е: на какви принципи като треньор тя най-много държи? Да разкаже за своята работа като треньор по плуване. Най-вече държа на дисциплината на първо място и упорит труд. Това са принципа на моите успехи. Абсолютна дисциплина по време на тренировка, трудолюбие на децата, желание, амбиции също така. И най-вече един треньор да постигне резултатите, които аз съм постигнала, трябва да с удоволствие да работи тази работа и да е амбициозен. По този начин амбицира и децата. И най-вече да е голям психолог. Защото в нашата работа се изисква индивидуален подход към всеко дете.
Вие сте намерила себе си и вашия свят е спорта и по-точно плуването. Това е много важно. Разбира се, аз съм, въпреки че като ученичка съм била състезател по баскетбол, аз съм завършила и треньор по плуване. Имам диплома и за треньор по плуване и от 31 години вече се занимавам само с плуване. Бихте ли се похвалили с някои свои състезатели? Ами в момента най-добрите състезатели в България във възрастта си 93-та са от мои състезатели. Любомир Алексиев при младежите и Христина Мунчева при жените. Любомир Алексиев участва 2010 в Европейско първенство и на Балкански игри, а Христина Мунчева беше единствената представителка на България в плуването на Олимпийските игри в Сингапур. Ами, благодаря ви много и да ви пожелаеме успешна работа във вашия красив И аз благодаря. спорт. И аз благодаря. Беше го питал как ще става победител. Вижте на две служи и ми се плати, бе! Я след това се обърни и към Вали. Не решава Валя от тази страна, защото Мари наистина Валя Ботева. Ще снимам. Гледа се, гледа се. Така ли се пува?